Какво мирише? Не, мина и warm-up. Има един период warm-up на Ешман, дето пуска повече бензин. И сега свърши и гледай колко работи на празник. Да, много изчисти. Колко оборота е празник ходил? 1500. 1500. Я, гасния. Не, с контакта, с ключа. Изключи от контакт и ключи. Тя завъртял ключа до край и тя пускаше. Чуля. Не си гасна. Ай, не. Добре, хубаво. Завъртни са на контакт. На контакт ли са? Да. А? Тук се напълни с пуши. Добре, супер. Я запали сега. Да запаля. Да. Яй, дай газ, бе, ви. Добре, ли са? Добре, ей се рече. О, да. Ти се вървеше отгоре надолу, Да. Някой да продава на гъста. Светка резервата. Момчета, свърши бензина. Ние няма ограничител са, нали? Трябва да има някакво. То е права тръба. Празен, да. Има нещо.